Бахар, какво правиш? Разбрах, че заминаваш за Истанбул. Да, тръгваме с Зейнеп. Защо? Ако чакаме Семен да си свърши работата, никога няма да заминем. Баща ми пак се обади с нощи. Умоляваме да заведа внучката му да я види най-сетне. Ай, сънувах лош сън. Баща ми беше умрял. И не беше видял Хаят. Всички бяхме на погребението му. Да пази Бог. И покойната ми майка беше на погребението. Каза ми, аз ще видя внучката си, но баща ти не успя. Срамота. Събудих се, плачейки. Заминавам, никой не може да ме спре. Зейнеп така и така тръгва. Зейнеп, иди намери брат си. Къде е легнал? Защо? Не спали тук? Ние спахме тук. Понастинало е. Виж, излязъл я херпес. Заспана леглото, не я будих. Да ще, дай да видя. Дай ми детето, да не го заразиш. Боже. Стига, майко, не съм болна от грип. Боже мой, заспали са тук. Сеймен, Сейхан, ставайте, Сеймен. Тук ли сме заспали? Бахар и Зейнеп ще заминат за Истанбул. Приготвят се. Ставай! Какво става тук? Защо всички ходят толкова рано нагоре-надолу? И госпожа Бахар заминава за Истанбул. О, Боже, как ще пътува, ами детето? Ще вземе и него. Сънула е покойната си майка. Казала и вече ми е скучно сама, искам и баща ти да дойде. Помолила е да изнесе детето да го види. Много странно. Нищо ми няма. Зейнеп, чакай. Ела тук. Служи го в устата си. Готови сме, Семен. Ще заведа Хаят при баща ми. Ти ще дойдеш, като свършиш работа. Не се излагай. Баща ти те е разстроил по телефона. Затова си го сънувала. А и Зейнеп е болна. Нека да заминем заедно. Днес ще си свърша работата. Не съм болна. Не, няма да приключиш днес. Сигурна съм. Стига вече. Стига. Майко, кажи и нещо. Какво? Сякаш някой ме слуша. Нека да правят каквото са си наумили. Зейнеп, вземи чантата. Семен, ти вземи куфара. Хайде, хайде. За една нощ да не те остави човек. Да вярваш на сънища. Къде е биберонът? Аз я. Казах да ми донесеш един биберон. Поне за косете. Майко, нямаме време. Селих! Усмихни се, хайде. Хубаво. Така ще се починем от вас. Според вас, той днес или утре ще пристигне? Защо бързате толкова? Защо? Ще изпуснем самолета, майко. Хайде, спасявайте се. Аз казвам утре. Залагам за днес. Може да дойде из вас. На бас. Добре. Добре. Мемо, аз ще ги закарам. Хайде, Салих, качвай се. Хайде. Бебето е отзад. Елате поне вие да закусите. Масата е сложена. Къщата изведнъж се изпразни. Бахар наистина е луда. Добре, че замина. Иначе нямаше да тръгнат. Така трябва да се постъпва. Ако слушаш всички, нищо не става. Каква е твоята програма днес? Да направим нещо заедно. Добре, нямам програма. Да спрем тук. Тръгнахме преди 10 минути. Защо да спираме сега, за Бога? Какво да направя? Забравих бързината. Гладна съм. Батко, може ли да си взема един тост? Ще ми стане лошо.
Боже мой, защо не закуси вкъщи? Не знам. Бахар, ти искаш ли тост? Да, с кашкавал. Миличка. Опа, опа. Опа. Вие искате ли нещо, госпожице? Как върви първото ви пътуване? Виж, харесва ли ти тук? Миличка. Съкровище. Харесва ли ти? Колко хубаво ухаеш. Какво правиш тук? Бензиностанцията ли показваш? Заминават за Истанбул. Защо? Тя да ти каже. Здравейте. Здравей. И вие ли към летището? Да, вие. Не питай. С нощи сънувах лош сън. Добре ли си? Добре съм, защо? Изглеждаш уморена. Няма нищо, нали? Снощи Бахар каза, че си болна. Притесних се. Не, мина ми. Хайде, доскоро. Довиждаме. Значи всички ме изоставяте. Хубаво, заминавайте. Като се върнете, няма да заварите нищо, както сте го оставили. Внимавай, стой далеч от компютъра ми. Точно там отивам. Закъсняваме. Къде се бавят? Госпожа Сузан се обажда. Ало, какво има, Сузан? Да не си ме сънувала. Моля, какво се е случило? Кой е с теб? Идвам веднага. За операция ли? Сузан, не се притеснявай. Апандиситът е лесна операция. Защо не ми се обади по-рано? Боже, ще бъда до теб, когато излезеш от обойка. Тръгвам веднага. Добре, мила, спокойно. Извикай ми такси за Кайсери. Ще оперират Сузан. Веднага. Сузан, готова ли? Обади ли се? Добре, добре. Ще дойде ли? Да, да. Благодаря, Сузан. До вечера ще те взема от болницата. Там ли е сестра Нимет? Добре, тя знае какво да прави. Хайде, доскоро. Какво ще правим, майко? Хайде да решим. Не знам, чувствам се уморена. Да бяхме заминали и ние. Не, как ще заминем така набързо? Ако не ти се излиза, ще си направя друга програма. Няма да вися цял ден вкъщи. Госпожо Сюмбюл, имате гостенка. Кериман е дошла. Ела, заповядай. Не се обадих, но от вчера се тормозя, не съм мигнала. Сутринта станах и тръгнах. Ето ме тук. Сядай. Какво е станало, госпожо? Аз знам. Хайрие, направи кафе. Как го пиете, госпожо? С малко захар. Заради лудия си мъж ли си се притеснила? Не знам как да ви се извиня. Как е могъл да го направи? Аз бях окадър. Прибирам се, него го няма. Взел решетката и изчезнал. Станалото станало. Но ако бях вкъщи, нямаше да посмее. Не дей, вината е на сина ми. Сякаш не познава Сюлейман. Да беше помислил първо. Слушай, Сюлейман сигурно не е харесал решетката, затова я върна. Толкова хубава решетка. Защо да не я хареса? Грубиянин, излага се. Господин Али, добър ден. Чудесна идея. Ще попитам Дилара.
Всички заминаха за Истанбул. Точно обсъждахме какво да правим. Стоим си сами тук. Дилара, господин Али ни кани на обяд в хотела на госпожа Пирае. Ще отидем, нали? И госпожа Кериман е тук. Може би и тя ще дойде. Ще я попитам. Боже, тези пък откъде се взеха? Ето, моля, заповядайте. Леле, изглежда зет ми доста се е замогнал. Господин Джан вече е редактор. Издигна се. Очевидно е. Ще изненадаме сестра ми. Влизай. Изненада. Намокри ли сте се? Хайде, влизайте. И ти ли си тук? Влизай. Баща ми ще откачи. Татко? Ще му докараш нов инфаркт. По-полека. Бахар. Дъще. Кога пристигна? Мила, миличка. Татко? Това е Хаят. Госпожице Хаят, аз съм дядо ти, знаеш ли? Започна се, аз тръгвам. Взехте ли всичко? Добре сте дошли. Благодаря ти, Яман. Яман, ела след работа. Ще вечеряме тук, нали? Добре. Ще ни закараш ли? Уморена съм, искам да се пребера вкъщи. Добре. Зейнеп, обади се когато стигнеш. Почини си и пак ела. Легни си тук, защо ще си ходиш? После ще дойда. Ще ги взема на идване. Ти на лекция ли отиваш, Салих? Първо вкъщи. Добре. Салих, елей ти. Не знам, няма да намеря адреса. Чакат го, той е ангажиран. Миличка Хаят. Довиждане. Виж, при дядо сме. Защо се разплака сега? Гладна е, татко, за това. Ще изтопля млякото. Нося готова храна. На кого прилича, Бахар? На теб, татко. Косата е като твоята. Къде? Ела. Да го сложим в топла вода. Ето. Сложи го тук. Како, къщата е прекрасна. Много е хубава. Наистина много. Но ти не си добре. Проблемите с Джан продължават ли? Да. Всъщност не знам дали имаме проблеми, защото почти не се виждаме. На нова работа е. С повече отговорности, нормално е. Не случайно му дават толкова пари. Сигурно. Джобовете ни са пълни, но животът празен. Мисля, че ще преодолеете проблемите след 20 години брак. Готово. Спокойно. Ще мине. Всичко ще си дойде на мястото. От 5-6 месеца не ме е целувал, не ме докосва дори. Стига, стига. Хайде, до скоро. Салих. Какво има? Ще останеш ли с мен? Не се чувствам добре. Много си странна днес. Дай ми ключ. Какво стана вчера на срещата с Тамер? Защо реши, че съм била с Тамер? Бях приятелка. А защо изглеждаш така? Не знам. Болна съм. Не ми се стои сама. Но
Ако приятелката ти те чака, първи. Никой друг не ме интересува. Хайде, легни. Ще купя нещо за ядене. Ще ти направя супа. Не, купи ми мляко. Твоите супи са ужасни. Имаш ли аспирин? На етажерката. Тук ли? Поспи малко. Ей, сега ще се върна. Ще хапнеш пица, нали? Искаш ли? Каква е тази неочаквана покана? И аз не знам. Кухнята била много добра. Отдавна настоява. Заповядайте, дами, моля. Добре дошли. Здравейте. Добре дошли. Накъде? Добър ден. Добре дошли. Благодаря. Днес съм късметлия. Ще обядвам с 4 красиви жени. А това фъстъче е най-красивото. Как си, миличка? Ела насам. Ела. Моля. Леле, каква маса! Край. Днес ще напълнем поне с 3 кг. Нищо няма да ви стане. Моля, сядайте. Тук било много хубаво и през зимата работи. Хотелът е празен, но кухнята работи. Доста хора идват. Така съм чувал. Затова и поканих. Разкош, разкош. Сервират и по приеми, знаеш ли, госпожо Симбил? Така ли? Чудесно улеснение за домакината. Извинете... Какво ще пиете? Не знам, аз ще пия кола. Не, ще пием хубаво вино, нали, мамо? Разбира се. Забравил съм какво е. И вие ли бяхте толкова мънички? Ще си припомниш, татко. За 3 минути ще те изтощи. Голямо тичане около нея, нали? Много е послушна, браво. Наистина, татко. Ако си играеш с нея, е добра. Но ако я оставиш, настроението й се разваля. Дай ми я, имаме работа с нея. Ще я покажа на баба й. Ела, миличка, отиваме в моята стая. Ела да видиш колко приличаш на нея. Взела си и нейната нежност и красота. Знаеш ли? Добре направи, че дойде, Бахар. Напоследък беше много депресиран. Знам. Тази сутрин го реших спонтанно. Тръгнахме без да даваме много обяснения вкъщи. Сеймен, защо не дойде? Има много работа. Аз тръгнах неочаквано. Той ще дойде след няколко дни. Да няма нещо. Не, така реших. Разведи ме из къщата. Разкошна е. Колко стая има? 5. Има и мансарда. Ела, гледката си е бива. Ще пием кафе горе. Добре. Може да си приказваме до безкрай. Не слагайте масата, оставете. Остави черпака, Фатма. Какво има? Каня ви на кебаб. Мемо, какво става? Господарите ги няма. Отдавна се каним. Сега е момента. Каня ви, хайде. Добре си се сетил, Мемо. Да вървим, хайде. Така ли ще излезем? Защо да не излезеш така? Умирам от глад. Ай, ще бъдем наблизо. Няма повод за гиздене. Не може. Почакайте 5 минути. Сега ще се преоблечем. Хайде. Извикай Хайдар. Синът ти още го няма, нали? Не, ще кажа на охраната да ги изпрати там. Браво. Доста си се издокарал. Старая се, но госпожата все не е доволна. И защо, за Бога? Откъде да знам? Всеки ден измисля нещо. Много шумно съм дишал. Как по-точно?
Така. Всеки го прави. Да, да, чух. Какво е това дишане? Много е вкусно. Госпожа Пире няма ли я? Искам да я поздравя. Сигурно няма. Вероятно скоро ще се върне. Госпожа Пире я замина за Кайсери. Госпожа Сузан ще оперират от апандисит. Боже, много неприятно. Кой ме е заключил? Отворете. Какво става? Нищо, Тамере. Отключи стаята. Снощи се беше напил с приятели. Не могъл да се прибере от срам и затова дошъл тук. Така се ядосах, че го заключих в стаята. Да не вземе да изчезне преди да го видя. Трябва да ви благодари. Е, да. Дошъл е в семейния хотел. Другаде би се изложил. Мамо, къде си цяла сутрин? На обяд съм с госпожа Симбюл. Моля? Защо обядваш с нея? Тя настоя да дойда. А ти защо отиде? Леле ви поздравява. И те те поздравяват. Мамо, какво говориш? Боже, мамо, чуй, излизам с Сейхан, затова ти се обаждам. Но ти не им казвай, може да не знае, чули? С Сейхан ли излизаш? Нали вчера бяхте заедно? Е, добре, излезте тогава. Много поздрави. До скоро. Сейхан я поканил на обяд. Поиска ми позволение. Какво става? Често се виждат. Май работата става сериозна. Не, не, те са само приятели. Запознаха се след като Леле удари колата на Сейхан. Днешните момчета са мудни. Браво! Леле е умно момиче. Ела, ела, Дюхан. Ела, сине. Ела и ти, сядай. Хайде, миличък. Седни за 2 минути. Ще те изям. Бекир, не мога повече. Можеш, можеш. Донеси ни едни ребърца. Ще вземем и за вкъщи, за Ахмет. Нахранихме се, ще го хвърлим. Ще го изядем, няма страшно. Тя мисли за семейния бюджет. Ще забрави парите, като вкуси ребрата. Да не би да харчиш нейните пари. Да, ще му ги дам ли? Сложила съм ги в касата на госпожа Симбюл. Да, за детето. Какво дете? Все някога ще имат. Защо седнахме така близо до скарата? Е, сега да имаше по една ракия. Я престани, стига с това пиене. Аз вече не пия, а от този ден не съм близнал и капка. И ние не пием заради теб, да не ни излагаш. Стига с това пиене. Вземи си от това, Гюкхан. Благодаря, Асия. Сам ли си, Ахмет? Къде са другите? Отидоха на обяд, госпожо. Дюхан заведе и Раза. Сега ще се върнат. Какъв обяд? Да обядват ли? Да, госпожо. Отвориха ново заведение. Мемо ги покани. Всички отидоха. Браво. Кого попитаха? Защо са оставили къщата празна и са излезли? Да ги извикам ли? Не, не ги притеснявай. Ая, това е майка ти. Кога пристигнахте? Преди малко. Ела да те видя. Здравей, Лео. Съвсем е освирепяла. Я да те видя. Колко си пораснала за 15 дни. Ако я видя на улицата, няма да я позная. Стига! Не иска да ревнуваш. О, Мурат, прибрал си се. Не съм те видял. Те ще си тръгна, дядо, и пак ще останеш само с мен. Не сте дошли за постоянно, нали? Откъде го измисли? Защо за постоянно? Не знам, така е ненадейно. Ела бързо тук. Полека, Боже мой. Не ви ли стигна разходката? Госпожата се е прибрала. Ще ни се кара да се прибираме. Мемо, излизаме веднъж на 100 години. Къде ще пием вечерния чай, господин Мемо? Закарай ни някъде на открито да погледаме панорамата. Вижте, това е къщата на Ишемелек.
Много е хубава. Хаят, това е батко ти Мурат. Той много късно проговори. Доста е глупавичък. Не бъди като него. Не говорех, защото не можех да взема думата от всички вас. Затова си мълчах. Не и говорете така. Сега ще дойда. А, леле, ти се роди и проговори, миличка. Дори се скара на акушерката. Погледни го. Говори като на възрастен. Така е. Полудя от радост. Мурат, отвори вратата. Добре дошъл, чичо Еман. Подарък ли ми носиш? Не започвай сега да ревнуваш от бебето. Ти си ми любимец, спокойно, на първо място си. Какво си купил на дъщеря ми? Не за нея, а за вас. Купил си ни играчки. Ами вие сте си още деца, затова ви нося кукли. Видяхте ли сега? Аз им казвам, но те не вярват. Добре дошъл. Благодаря. А това е за възрастните. Да ги сложим на масата. А шампанското в камерата. Гил, нещо и става, но... Сега ще я погледна, дай ми я. Какво? Иман, Джан е много ангажиран напоследък. Преди малко се обади, че още е на работа. Да, да, така е. Яман? Какво? Дай. Е, така е, работи на смени. А има и дежурство до Иго. После ще говорим. Зенеп, пицата. Доста спа. Хъпни нещо и пак ще си легнеш. Колко е часът? Наближава 9. Селих, не си тръгви, чули? Добре, но ще ми кажеш какво има. Не искам да стоя сама. Ще донеса десерта. Десерт, когато се върнем, хайде. Къде? На малък тур по Босфора. Защо сега? Джан ще се върне, ще излезем заедно. Кой знае кога ще се прибере? Става, Яман. Така е, като си науми нещо. Ще я поразходя за 5 минути. Какво става, Гил? Това е Бахар, татко, не ме питай. Сеймен. Не успяхме да ти се измъкнем. Така е. Излових би. Къде отивате? И аз не знам. Насила ме изведе. Много добре знаеш къде отиваме, Еман. Да се качваме. Ще видиш на къде сме тръгнали. Хайде! Защо дойдохме тук? Сега ще видиш. Бахар, какво ти става? Бахар, престани, няма никой да си вървим.
Защо не се въздържа? От кога е това? Нямам думи за теб. Отвратителен си. Стига, Бахар, да си тръгваме от тук. Джан, приготви се, чакаме те в колата. Отвратително, срамота! Стига, Бахар, хайде. Тя ми е най-добрата приятелка. Ти си подлец, Яман. Ти я доведе тук, нали? Точно за това ще си умреш съвсем сам. Проклет да си, Яман! Упомни се, моля те, полудяли. Тръгваш ли си? Не можеш да си тръгнеш. Тръгвам, това е краят. Не ме задържай, дойго. Ще съжаляваш. Кълна се, ако си тръгнеш, ще те накарам да съжаляваш. Джан, не се шегувам. Дойго, дръпни се. Виждаш какво стана. Ако не тръгна, всичко ще излезе от релси. Какво ще правим? Какво ще кажа на сестра си? Как да й кажа? Няма да й казваш нищо. Първо ще изчакаме да видим дали тази история ще приключи. Мисля, че приключи още в този момент. Ако чакаме тях, едва ли. Хубаво. Да помогнем на Дуйго да забрави чуждия съпруг. Не искам да се бъркаш в това. Да, Бахар, действаш прибързано. Остави на нас. Няма нужда от излишно напрежение. Моля ви за извинение. Ще се срещнем пред вас. Ще изненадаме Гюл. Не се бой. Сега нищо няма да кажа. Но ако продължите, тогава се страхувай. Вие тръгнете с Джан. На мен ми стига толкова вълнение. Искам да поспя. Утре ще се видим. Къде се видяхте? Как се? Засякохме се пред вратата. Любимият ми зет е взел мъжа ми от летището. Ще ме убият с техните изненади. Добре дошли. Как си, татко? Как да съм? Всички сте до мен. Вечерял ли си, Джан? Да, не се притеснявай. И бих пинал нещо. А Яман къде е? Доспа му се. Дойде до тук и си тръгна. Къде е малката? Защо я се буди, Мурат? Тя спеше. Ти така си мислиш. Разплака се, като ви чу. Сигурно пак е гладна. Седни, аз ще й приготвим млякото. Принцесо, защо изостави татко? Не можах да издържа без нея. Метнах се на самолета и пристигнах. Мен вече никой не ме поглежда. Виж, бащите прегръщат дъщерите си. Вземи я, Джан. Майка я ревнува. Ще обърна внимание. Боже, колко е красива. Да видим дали си спомнеш. Красавице. Стига, ще я урочасаш. Боже, сякаш с месеци се я държали гладна. Къде е Зейнеп? Прибра се, имала да учи за изпит. Брат, ти звъни. Не му казвай, че съм тук. Ало, здравей, батко. Как си, малката? Прибра се и забрави за мен. Ами оговорката ни, да ми се обаждаш всяка вечер? Задълбочих се в ученето и забравих да ти звънна. Аз пък реших да дойда за всеки случай. Тук ли си? Тук съм. Ти учи. Утре ще дойда да те взема от училище. Става ли? В колко свършваш? В 3:15. Добре. Утре ще се видим. Ще се поразходим двамата. Добре, батко. Лека нощ. Сели, какво правиш? Ами, ако му хрумне да дойде? Не ми се остава сама. А на мен не ми се умира.
Имам температура, не можеш да ме оставиш. Добре. Легни си. Аз ще напиша предсмъртно писмо. Искам хората да знаят как съм умрял. Ще оставя и указания. Добро утро, Чичо Хайдар! Добро утро! Хлябът пристигна. Яж, докато е топъл. Вземи. Не го чупи, режи го. Днес ще ме вземеш ли, татко? Ако искаш, ще те взема. Да отидем на стадиона. Добре. Ако искаш, ще погледаме нашия отбор. Какво ще правите на стадиона? Много е студено. След училище право вкъщи. Разайма и домашни. Ще учите заедно по математика. Ще учим, защо не? Ти написа ли си домашното? Ето, написах го. Дай ми ново да се занимавам. Реза, да не учиш Хайдар да пише? Ще се явя на изпит. Говорих с учителя му. И двамата ми помагат с уроците. А в кой университет ще следваш после? Татко ще стане зъболекар. Да, най-хубавата професия. Всички страдат от зъби. Добре си го измислил. Гарантирана работа. Боже. Миличка. Откъде намирате нови теми? Откъде ли? Краде ги от мен. Къде е статията ти за политиката в Кипър и Гърция? Още я чакам. Няма интернет. Не успях да събера информация. Татко не харесва някои статии на Джан. Сяда и сам пише по темата, а после спорят. Нали искаш ли да пишеш за вестника? И какво ще напишеш? Днес няма да има статия, защото няма връзка в интернет. Да, може и така. Внучката ми пристигна, затова за момента съм преустановил писането. Джан, много се радва, че дойдохте. Може би си спомни, че и ние сме семейство. Така ли? И как си спомни? Тази сутрин ме събуди с целувка. Леле, браво на него. Хайде, момичета, идвайте на масата. Хайде, умирам от глад. Толкова си сприхава, пристани вече. Какво има пък? Нищо, татко. Разпитах сестра ми дали си има някого. Татко, Хаят скоро закуси. Не я люлей прекалено. Мамо, много си мълчалива днес. Защо? Не можах да спя. Ръката ме боли, когато ще се разваля времето. Цяла нощ място не си намерих. През зимата трябва да отидеш на топло. Къщата не може да се отоплява. Не мога да ви зарежа и да отида другаде. Майко, Яман е намерил прекрасна къща в Истанбул. Ти дори не споменаваш за това. Защо се инатиш така? Дъще, вие заминете. Който иска да живее в Истанбул, нека да живее. Аз ще си найема нещо малко тук и ще се справя. Вие ще идвате от време на време. Добро утро. Закуси ли Залиха? Да, закуси. Захващайте се с уроците. Хайде, днес ще имаме изпит по математика. Първо ще преговорим. Дали ще доживея да я видя да ходи на истинско училище? Не се надявай прекалено. После ще се разочароваш.
Това не са празни надежди, майко. Веднъж проговори, защо да не го направи пак? Напълно възможно е. Нужно е търпение и добро лечение. За търпението съм съгласна, но откъде ще намериш добър лекар? Ако живеехме в Истанбул, тя отдавна щеше да е добре. Ако наистина искаше да заминеш, никой нямаше да може да те спре. Какво намекваш, че не съм искала да замина? Психическото ти състояние не е стабилно. Тук сме много хора, грижим се един за друг. Ти спиш през по-голямата част от деня. Понякога не ставаш с дни. Нервираш се от най-малкото нещо. Държиш се лошо с околните. Не знаем къде да държим детето. Сигурно и ти самата го съзнаваш. Как сте? Какво си шушукате тайно двете? Мама ми обяснява колко добра майка съм аз самата. А при теб какво ново, Сейхан? От вчера никакъв те няма. Забравихме ти очите. Много работа, знаеш как е. Снощи госпожица Лелели беше. Не, да не си луда. Как ще се покажа сега пред баща й? Излизах с приятели. Видях Леле на обяд и вечерта. Как и позволиха да излезе вечерта? Нали, дори за обяд искаше разрешение. Оставих и подарък пред вратата и избягах. Тя излезе за минутка без баща й да разбере. Какъв подарък посред нощ? Имам приятел ветеринар. Тази сутрин госпожа Пирайе му донесла един папагал. Искала да го продаде на някого. Много шумен бил, но и много красив. Казва само две думи. Хубаво момиче! Хубаво момиче!